Заповядайте на четвъртото издание на Национален фолклорен събор Лудогорие, който се организира от Сдружение Лудогорие 2012 с председател Валентин Димов и със съдействието на Рекиц читалища Разград. Съборът ще се проведе на 3, 4 и 5 юли 2015 в местността Пчелина край град Разград. В програмата са включени концерти на Бинка Добрева, Квартет Славей, Русица Пейчева и Николай Славеев, Пепи Христозова, Ваня Вълкова, Таня Стоянова, Златното руно село Челопеч, гайдарски състав град Шумен, оркестър Цветница и оркестър Калофер. Ще се потопите в таинството на нестинарския огън. Ще се очаровате от вълшебния звън на медните чанове. На събора ще може да участвате в конна езда и стрелба с лък, а по традиция най-малките участници ще покажат таланта си, като премерят сили в конкурса «Моят роден край». Изненадата на това издание на събора е поставянето на рекорд на Гинес за най-дългата сватбена софра и за най-многолюдната старинна сватба. За тази цел ще бъдат опънати 8 софри с дължина от 100 до 120 метра всяка. Ще бъдат осигурени 4000 глинени купи, 4000 дървени лъжици, 600 погачи, 600 кг сирене, 2 тона руйно вино, 2 тона и половина курбан от 25 агнета, приготвен в най-големият български юнашки тиган и най-голямата българска юнашка тава. Станете част от нашия празник с участието си в четвъртият национален фолклорен събор Лудогорие под мотото «Сите българи заедно» и от българско по-българско. Очакваме ви!